Изкуството е най-безсмисленото нещо на света, а безсмислието е свобода. Тоест, ако вие робувате на някакъв смисъл, значи вие сте несвободен човек и неспособен да създавате изкуство. А ако вие сте свободен човек и живота ви няма никакъв смисъл, т.е. вие не се опитвате да робувате на нищо, т.е. да търсите смисъл, тогава вие сте творец, независимо от това какво правите. И вие също може да предлагате изкуствени услуги, независимо от това какво правите. Дали баници правите или нещо друго. Ясно ли ви стана сега?